Здравейте, момичета! Нашето трето видео. Днес вече ще започнем бавно и славно да пренаписваме любовната си съдба. Предните две видеа ви разказах защо е нужно да установим каква ни е в момента любовната съдба и ако сте направили визуализациите и сте отговорили на въпросите, вече със сигурност имате някаква картина какво се е случило, защо се е случило и как сте стигнали до това, което е в момента. За да можем да свържем това, което е било в миналото с това, което е сега, и то по интересен начин, и така, че да не се отъждествяваме твърде много с него, ще започнем с една забавна практика и това е да нарисуваме себе си и по-скоро не себе си, а своята любовна идентичност, своето любовно аз. Вземете си тетрадка, нещо може да е химикал, молив, фломастер. Ето аз съвсем така на шега съм си нарисувала моята любовна идентичност и слагаме на тази любовна идентичност име, което е различно от нашето. Аз съм кръстила моята Майя и какво правим? Отделяме от себе си това, което ни се е случило, като ще си запишем отстрани на листа. Нарисувайте своята фигура или т.е. любовното си аз в средата на листа, за да може да пишем около него. Ще напишем отстрани какво се е случило на вашето любовно аз. Например, като бях малка, татко ме пренебрегваше, или майка беше много строга, или гледаха ме баба и дядо, защото нашите никога нямаха време за мен. Или пък първата ми любов, той ми разби сърцето. Въобще нещата, които са ви излезли като спомени или които си имате като спомени и винаги са си били с вас. Тези спомени свързани с близките хора във вашия живот, с любовта във вашия живот, от най-ранни спомени до скорошни спомени, неща, които са ярки за вас и може да се каже, че до голяма степен оформят вашата любовна идентичност. Това е вашата любовна история. Коя съм аз, какво ми се случи в любовта, откъде тръгнаха нещата, мама така, татко така, баба, дядо, близките ми, първия ми любим, първия съученик, когото харесвах. Това е историята на вашето любовно аз. От друга страна, вашето любовно аз си има и вярвания. Вероятно, предния път също сте си извадили от всички упражнения и визуализации, които правихме. Вече сте разбрали в какво вярвате свързано с любовта и свързано с себе си по отношение на любовта. Казахме неща като не съм красива или пълна съм, или на много години съм, много съм независима. Всякакви неща, в които вие вярвате и те имат връзка с любовта, неща за вас самите, също неща генерално за връзките. Например, няма любов, има интереси или истинската любов е само в холивудските филми. Или пък истинската любов се случва на приятелките ми, но не и на мен. Въобще всичко свързано с любовта и също така е възможно да включва вярвания, свързани с другия пол като цяло. Например, всички мъже са гадняри, егоисти, изневеряват или никой мъж няма, например, да направи това за мен или също така е възможно да включите убеждения от типа, че харесват ми лошите момчета, пък свестните мъже, те не ме привличат. Въобще всякакви неща, в които вашата любовна идентичност вярва и тя си е изградила своя свят. И като напишете всички тези неща, погледнете историите, погледнете вярванията. До голяма степен вече сте разбрали, че това са неща от миналото.
Това са неща, които ви изглеждат като абсолютна реалност, като съдба, която ще се повтаря, но всъщност това е просто вашия минал опит, който по силата на закона на привличането е привлякал подобен опит и е затвърдил старите негативни вярвания. Но всичко това не сте вие, всичко това не е неизменно. И колкото повече гледате на писането, толкова повече ще видите, че вашата любовна идентичност може би е момиченце под 10 години с много голяма вероятност. Тя може да е на 5, на 6, на 7, на 2. В зависимост от това, кога си спомняте да са били така най-болезнените неща във вашето минало и най-болезненото свързване с любимите хора, дали това са родители или по-нататък, близки, приятели, любим човек, голяма любов. Когато си спомняте най-болезненото свързване в живота ви и най-тежките изводи за себе си, за вашия живот, за вашата съдба, това е общата възраст на момиченцето, защото с голяма вероятност това е малко момиченце, което в момента ръководи вашия любовен живот. Тези от вас, които искат да напреднат още и да доразвият упражнението, можете да направите следното нещо. От позицията на това мъничко момиченце да разкажете историята така жална, както би я разказало едно наистина момиченце, което го е боляло и е страдало. Или една млада жена, която е била наранена. От позицията на това ваше любовно аз, любовна идентичност, разкажете наистина възможно най-жално тази история. След което я погледнете отново с очите на зрял човек. И вижте, кое всъщност навлиза в полето на ролята на жертва, на самосъжалението, на чувството, че си безсилен, а пък не е точно така. И за да можете да напишете историята отново от позицията на зрялото ви аз, сега ще ви помогна и с следващото задание, което ще направим. Помислете, това е като ново упражнение, защото до сега базирахме на това, което сме правили в предните два модула. Помислете си, кои са вашите поведения и действия, които реално саботират любовта и ви слагат преграда между вас и любимия човек или потенциалния любим човек, появата му. Това може да е поведение на вкопчана, като, например, да търсите прекалено много мъжа или мъжете, да ги обсебвате, да ги заливате с внимание, да прекалявате с жестовете към тях. Може да вдигате скандали или да има ревове и драми. Възможно е да, например, да си имате свое типично поведение в момента, в който станете уязвими, да се затваряте в себе си или да премълчавате разни неща, да си криете истинското мнение и интереси, за да избягвате от конфликти или обратното да правите от мухата слон и да изисквате да сте конфликтни, да сте критични към партньора. Както казва Мериан Уилямсън, тя е автор и голям духовен водач на нашето време, тя казва: всяка от нас, която е живяла достатъчно дълго на тази земя, като достатъчно дълго е на 20, 25, 30 години, вече знае какво прави, което я саботира и я дърпа назад. Това е във всяка област на живота, но с голяма валидност за любовта. Вие знаете кое ваше поведение наистина дърпа нещата назад, наистина отдалечава партньора и знаейки, че това поведение идва от вас, вие можете да го промените и прекратите. И досегашната ви любовна съдба до голяма степен се дължи
и на това, което правите вие. Това, което ви се случва и изглежда, че не зависи от вас, е също привлечено от нашия начин на мислене, но поведението, което имаме, също е пряко следствие. Така че убежденията, травмите, всичко това като резултат от една страна излъчва вибрация, която привлича негативна любовна съдба, от друга страна ви кара вие да се държите по начин, който саботира любовта. Така че проблема отива в две посоки. От една страна чисто енергийно и вибрационно ние излъчваме енергия, която не ни позволява да дойде към нас нова любовна съдба, други преживявания, друг човек или друго отношение на сегашния партньор. От друга страна пък тези убеждения и старата болка ни карат да се държим по такъв начин, че ние без да искаме гоним любовта. Защо обаче го правим? Защото това е защитно поведение. Ние вярваме, че голямата близост, голямата любов ще ни донесе болка. И това е защото тя е донесла назад, още при бебешките ни, при детските ни години. И много от нас чрез тези саботиращи поведения държат любовта надалеч, за да не изпитат болката и разочарованието на истинската любов, които са възможни. Разбира се, когато човек обича истински и се свързва истински, напълно възможно да бъде наранен, изоставен, предаден, изглежда уязвим в очите на другия и всички неща, които правим, всички тези поведения, които гонят любовта, те са с измамната идея, че ще ни предпазят от нова болка. А реално точно те ни вкарват в голямата болка. Защото при истинската любов има риск от нараняване, но когато ние се саботираме сами, нараняването е гарантирано. Тоест, не само има някакъв риск, а има гарантирано ежедневно страдание. Само, че тъй като любовното ни аз е мъничко и е детенце, то не ги знае тези неща. И не може да се справи като един зрял човек с тях. Знаем ги ние като зрели хора и сега можем да повлияем на това детенце вътре в нас, като му кажем, като сме до него, като му обясним, че тази болка ще продължи, ако продължим да се държим така, но имаме шанс да променим нещата. Проблема на малкото момиченце е, че то вярва, че неговите защитни стратегии са 100% успешни. А всъщност те са 100% неуспешни. Някога, разбира се, когато то ги е възприело като начини на поведение, са вършили работа. Но те вече са устарели, извън употреба, ненужни, по-скоро водят до проблеми. Ще направим една такава визуализация, в която ще поговорим с малкото момиченце, но това, което искам да допълня, тъй като работата с дистанцирането от стария начин на мислене, от старата история, от негативните ни убеждения, това е наистина сериозен, дълбок процес, който се прави с постоянство. Ние в този курс само се докосваме наистина до върха на айсберга, след което ще продължим вече, за да видим на мястото на тази стара история и тези негативни убеждения и тези вярвания, какво да сложим. Но имайте предвид, че дисоциирането, спирането на това, което е било и е създавало негативната любовна съдба, е сериозен процес. Тези от вас, които са готови и продължават нататък в сърцето ми отново цяло, там давам и други начини, работим заедно и влизаме в сериозна дълбочина в процеса, но ако искате да работите и да продължите сами, има много техники, действително има пренаписване на негативни убеждения чрез повтаряне на позитивните. Аз много не харесвам този начин, но за много хора той работи. Просто по 100 пъти на ден повтаряте
противоположното на старото негативно вярване. Ако, например, няма любов, има интерес и ви е вярване, тук казвате, че съществува истинска любов и съществува свързване изцяло поради това, че хората се обичат или както ви харесва. И това се повтаря примерно по 100 пъти на ден, написва се наоколо, залепя се така, че да го виждате. Има техниката ТЕС, която е чрез потупване на меридианите, на акупунктурни точки, се повтарят също едни фрази. Има такива визуализации, каквато ще направим сега, за връщане назад, променяне на сценария, внушаване на други начини на мислене. Има една много хубава техника за разговор с вътрешната ни съпротива и старото вярване, която аз давам в сърцето ми отново цяло. И въобще наистина може да направите безкрайно много неща, за да продължите процеса по разкачане от старите вярвания и влагане на нови. Но каквото и да изберете, трябва да постоянствате. Нещо, което аз много обичам да правя и уча моите курсисти, но то наистина изисква 100% буден ум и осъзнатост, е всичко старо, в което сте вярвали, всичките ви стари истории, извинения, саботиращи поведения, да им сложите просто един въпросителен и да търсите доказателства за обратното ежедневно. Във вашата история, наоколо в света, в двойките наоколо, в телевизията, в списанията. Например, да търсите примери, че съществува истинска любов, щастливи любовни истории, или да търсите примери, че свестни мъже съществуват, да търсите във вашия живот назад примери, които всъщност доказват, че жалните ви истории не са 100% верни. Например, никой никога не ми обръща внимание. Ама онзи път еди си кой ми обърна внимание. Защото ние сме склонни, когато вярваме в нещо конкретно, да събираме доказателства само за него. И ни трябва буден, осъзнат ум, който наистина, ако достатъчно упорито събираме истории за това, че позитивното, новото, в което искаме да повярваме, е вярно, в един момент ще пренапишем старото и фокусът ни ще се премести. Това е една от любимите ми. Тя не е техники, то си е направо начин на живот, но действително има много начини за справяне. Сега ще продължим с визуализацията и разговора с момиченцето, маничкото в нас, това ваше любовно аз. И за целта ви моля, разбира се, ако искате да си нагласите някаква хубава музика за препоръчване инструментал, защото песните с текст ще ви разсейват. И когато сте готови, си пуснете инструментала, просто си затворете очите, отпуснете се. И знаете правилото, 3 пъти дълбоко вдишваме през носа и издишваме през устата. През това време насочваме сетивата навътре и се концентрираме вътре в собственото си тяло, в собствените си усещания. Тъй като нашето мъничко наранено момиченце живее в сърцето, сложете ръката си там, за да усещате повече връзката с него. И сега, дишайки, насочи своя фокус към областта на сърцето. И си представи как ти се променяш и ставаш все по-млада, все по-млада. Чертите ти се изменят. Връщаш се назад във времето. Как си изглеждала като по-млада, как си изглеждала като тинейджърка. И си представи, че се връщаш назад във времето, външният ти вид се променя. И стигаш възрастта, когато си едно наистина мъничко невръстно момиченце и то е преживяло някаква болка и от тогава е спряло да вярва много в любовта.
И това мъничко момиченце, което сега си ти, вижда стълбичка към собственото ти сърце. И след тази стълбичка има една врата. Качи се по стълбата, отвори тази врата и влез вътре в собственото си сърце. И сега се огледай, върви. И бавно пред теб се появява мястото, където си живяла на тази възраст. Хората, от които си била обградена. Ти си отново там. Огледай се, потопи се, усети миризми. И сега, оглеждайки се, откри своята стая или мястото, където си обичала да стоиш най-много. Играчките, с които си играла. Любимото ти кътче, може би, любимото ти занимание. И отиди там. И сега се отдалечи от себе си като мъничка и погледни картината отстрани. И виж това детенце. Виж го как си играе или си прави нещо любимо, как си е в старата стая, в стария кът, където се занимава. Виж го какво прави, виж го как се чувства. И сега опитай да му привлечеш вниманието ти като себе си, зрялата жена, която сега си. Вие сте сега два различни образа. Ако той е самичко или тъгува, приближи се, усети дали иска да го прегърнеш или просто да постоиш до него. Възможно е да не иска близост и прегръдка, възможно е да е предпазливо. Ако си играе, просто опитай да влезеш в неговата игра. И усети как то се отнася с теб. Или виж в своята визуализация как момиченцето се отнася с теб. Иска ли да се сближите, или не ти обръща внимание, или ти е сърдито. Или може би е потопено в своята емоция. Усети отношенията между вас двете. Ако има нужда, го успокой или влез в играта му. Усети тона на вашите отношения. И сега си представи как то те поглежда и ти казва: коя си ти? Защо си тук? Разкажи ми за себе си. И ти му казваш: аз съм жената, в която ти се превърна. И сега, като един истински зрял и мъдър възрастен, му разкажи защо вярва в тези неща, които вярва в момента. Като един истински мъдър човек, представи му една съвсем нова гледна точка за твоя живот. Кажи му, че нещата, които се случват в живота, се случват защото така и така в миналото. Може би някои неща то не ги е разбрало и са останали в него болезнени и заключени. Обясни му ги от твоята гледна точка на опитен мъдър човек. Например, може да му обясниш,
че дядо не е изчезнал, защото е направил нещо лошо, а той просто е починал и така се случва наистина понякога с близките хора в нашия живот. Или може да обясниш, че майка му не го е изоставила, а просто 3 дни е била в друг град. Можеш да му разкажеш всичко, което го мъчи и то не го разбира от своя гледна точка. И за всички онези неща, които чува и вижда от възрастните, можеш да му разкажеш, че света е голям и широк. Всъщност това е просто неговото семейство. Но съществуват много други варианти, други начини. То е затворено в своя ограничен, болезнен свят и не разбира света така, както го разбираш ти. И ако си имала в твоя живот провали, разкажи му каква мъдрост са ти донесли тези провали. Да, може би са се случили неприятни неща, но може би ти си научила ценни уроци. Може би е нямало да си това, което си, без тези трудни събития. Може да му разкажеш за бъдещи събития или за неща, които то вече е преживяло, но да споделиш урока и мъдростта, която си научила. И говори с него толкова дълго, колкото ти харесва. И просто му представи света такъв, какъвто го виждаш сега ти. А после му обещай, че винаги ще бъдеш някъде наоколо. Ако иска нещо да попита, ако не разбира нещо, ако не може да си обясни нещо, ако не намира някакъв отговор. И сега, когато си му обещала това, кажи му чао-чао и тръгни да излизаш от твоята къща от детството. И постепенно излез отново, огледай се и отново виж къде се намираш. Какво представлява отвътре твоето сърце? Може би сега ще го видиш в една друга светлина. И намери отново вратата, излез по стълбичките. И си представи как отново и отново порасваш. Отново си ти, отново се чувстваш тук и сега в своето тяло. И когато си готова, отвори очи. Оставям ви за днес с чувството от тази визуализация. Ще продължим в следващата част с самите себе си, с нашите ценности, силни и слаби страни, с нашата индивидуалност, която е най-ценното нещо в любовта. До следващия път. Чао!